Слушко. Oh, hello, Mateo. Ти. How are you Mate. today, my friend? I'm Яда, happy. направили сме. What's that? Oh, of course. Let me ask. Mateo, could you say hello to the elves, please? My dear boy, I'm glad you're here because I wanted to have a chat with you. Кош about a few играчка things. натоварена. Сам подкарал. Днес като се пристигне, няма шум да вдигне. Чакай сега Той да видим. чато маш! Ето сега ще донесат книгата на Матей и на Сави. How about you, Lucky? I'll wait for you inside. Коя моята? Сави, там те са, виж колко много книжки. Всяко дете си има книжка. Ето сега ще видим къде е вашата. There's so many. Виж колко са много за всяко дете. Ето пиши Матей. И Сава. Да, и Сава другата. Къде? Ето нося тя. Сега да видим дали бил послуша Матей и Сава. Everything I need to know about you. Какво каза? Сега ще видим дали I си... hope you've been a good little boy since last Christmas. Сега да видим дали си бил добро момче. 5 years old. Ти си на 5 години, нали? Да. You're in kindergarten. И си в градина. Ходиш на градина. Да, не си лапай пръщето. Така. Now let's see what kind of year you have. Я да видим каква година сега си бил добър или? My elves have told me that this year you've been asked to try your best to always listen to your parents. Трябвало да слушаш мама и тати, казват елфчетата. Не си лапай пръщето. If you've really tried hard Ей, enough. тук съм. Опитваш ли се да слушаш мама и тати? Да. Добре. Да, и аз. You to И always мама do Тач. your very best. И чато Сави. Продължавай да слушаш. И чато Колет. И Merry Christmas. весела Коледа ще дойда съвсем скоро. Браво, не си лапай пръщетата. Браво. Към пак. Еми, то е една. Мати,